BGS – професионални моторни косачки и мотоблокове, произведени в Италия. Косачките BGS имат висока производителност, маневреност и проходимост. Незаменими машини за поддръжка на паркове и градини и с универсално приложение в селското стопанство. Изключителен представител за България – Призма 50 ООД, град Пловдив. Осигурена европейска гаранция, двигатели и резервни части. Косачките BGS могат да бъдат закупувани и по европейски програми. BGS – качество с традиция. Yeah.